Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители, а тук в студиото е Габриела Руменова, създател на онлайн платформата Ние потребителите. Здравейте! Здравейте! И много се радвам, че отново сте в нашето студио. Този път обаче с ценни съвети как да не се поддадем на емоциите на черния петък, дотолкова, че после да съжаляваме за изпразнените джобове и некачествената стока или услуга, която сме получили. Всъщност това ли е най-натварения период вашата платформа през годината, черните петъци? Оказва се, че това е най-натоварения период за търговците, за потребителите и да, за всички нас, които искаме да помогнем на потребителите, също и на търговците да бъдат коректни, защото по време на черния петък много проучвания го показват, се осъществяват най-много покупки. Те се случват и за това, защото хората през годината са очаквали този период. Вече не говорим даже само за една дата, за дни, за седмици, за уикенди черни. Да си купят нещо, което им е потребно през годината, което е по-скъбо и разчитат на една истинска отстъпка от порядъка, дори само на 20-30%, често стигат и до доста повече, намаленията, или пък да купят нещо за Коледа и Нова година. Така че да, в този месец ноември са концентрирани страшно много покупки. И страшно много измами, предполагам, вече от некоректни търговци. Кои са класическите такива, на които попадат потребителите? Да, с този въпрос се подсещам за нещо, което си мислех наскоро, че сякаш този текст в Закона за защита на потребителите, стоката да е продавана най-малко един месец на старата и цена, за да бъде обявено съобщение за намаление, сякаш е леко остарял, защото нещата на пазара се случват много по-динамично. Виждаме как търговците използват най-различни маркетингови трикове, например една и съща стока я пускат в черни дни, намалява се. След това същата тази стока излиза от това намаление, върви на редовната си цена няколко дни или една седмица, след това тя влиза в друга кампания за намаление и съответно няма как да бъде спазен този срок, обаче потребителите вече се объркват и не могат да проследят точно през колко кампания минала тази стока. Контролният орган за него е абсолютно непосилно да проследи всички тези динамики и съответно струва ми се, че тук трябва да сме много по-внимателни, когато избираме, когато гледаме крайната цена, която ще платим и търсим тази стока, която наистина ни е потребна, кой в момента я предлага, къде и каква е цената, след като вземем предвид всички условия, за да се постигне тази цена, каква е и къде е най-ниска. Може ли да дадем конкретен пример за нашите зрители, за да се ориентират всъщност коя е крайната цена след намаление? Да, по закон се посочва тази цена, от която се извършва намалението, което трябва да е прилагана един месец преди това, и новата цена, по-ниската, която се получава след като се изчисли от процента, който е обявен за намалението. И съответно, ние трябва да проверяваме това, има ли стара и нова цена, дали след като се направи изчислението с процента, който е обявен на отстъпката, всъщност сметката е вярна, но това е само част от нашата задача, която трябва да решим. Другата част е свързана с това да си направим едно проучване много по-рано, преди да започнат тези кампании и да се убедим, че действително тази по-ниска цена е прилагана достатъчно дълго във времето, за да може поне да е спазен закона по отношение на това изискване и оттам нататък вече да търсим наистина това, което ни интересува, къде в момента е най-евтино. Има случаи, в които търговци без да обявяват съобщение за намаление, тази цена е по-ниска, отколкото при други, където има намаление. Всъщност, с времето търговците стават все по-изобретателни. Изпълняте ли си и знаете ли за някоя техника, така, която ви е изненадала и вас лично? Различни са. Случвало се следното нещо, тъй като сега през септември имаше доста есенни намаления и веднага след края на есенното намаление се обявява допълнителна отстъпка за някаква черна седмица, уикенд и дори самия класически черен петък и се добавя механично новия процент. Например, отстъпката е била 30% за есенното намаление, без дори ден да се е върнала старата цена. Те добавят нови 20% и реално уж намалението е 50%, но всъщност не е така, защото закона казва, че когато се обявява прогресивно намаление, както в случая е това, изчислението на крайната цена се прави от първата цена, преди да е започнало каквото и да е намаление. А те всъщност акумулират съвсем механично тези отстъпки и в крайна сметка може да се получи загуба за потребителя, ако е по-скъпа стоката от порядъка на десетки и стотици левове по този начин.
Всъщност, аз съм чела за, че точно за кампаниите Черен петък се произвеждат стоки, които да се продадат точно за тогава. Продават се стоки с по-ниско качество, които потребителят в нормален период не би купил. Вярно ли е това и имаме ли тази практика и в България? Възможно е да е така. Това е едното. Другото е да се опита търговеца да продаде стоки, които са му залежали или които започват морално да остаряват. Защото сега, преди месец, за да проверя доколко се спазва законодателството, направих екранни снимки на няколко електронни магазина за техника, за да видя как вървят цените на телевизори, таблети, лаптопи. И какво се оказа? Оказа се, че сега този магазин е в кампания за черни дни, но точно тези стоки, които бяха изведени дори от самия него като най-предпочитани и други, които също така успях да проследя във времето, изобщо не са включени в тази кампания за намаление. Тоест в кампанията за намаление са стоки, които са с по-лошо съотношение цена-качество. И какво се случва? Потребителя, за да се възползва черния петък, може да си купи стока, която не е чак толкова добра и не във всеки случай ще му върши работа по най-добрия начин. Или пък, преглеждайки, както ние често съветваме хората, особено когато купуват техника, съществените характеристики, виждайки, че не го устройват, се насочва към другите от този вид стоки и е много възможно да купи нещо, което иначе не би купил и то е или с по-малка отстъпка, или изобщо няма отстъпка, но вече бидейки в този магазин, без значение дали е физически или електронен, той сякаш започва да си работи с този търговец и дори не му хрумва, че след като вече ще купува стока, не е такава, която е привлякла вниманието му, за да отиде при този търговец, да провери при другите търговци как е. Да видите, това, имат ли намаления, какви са. Това маркетингов трик ли е или нелоялна практика? Как можем да го класифицираме, този пример, който дадохте? По-скоро е маркетингов трик, но може да се превърне в нелоялна практика, защото сега ми прави впечатление, че от няколко години насам и за Черния петък, и за Коледа и Нова година, търговците се опитват да прехвърлят своите потенциални клиенти в приложенията си, които имат и съответно да ги приучат да пазаруват оттам, да се регистрират, за да получават различни известия, информация за кампании и се оказват две много интересни неща. Скоро попаднах на една карусел реклама в Facebook, която включва поредица от визуализации, върху които има изображение на коледни сувенирчета и съответно покана към потребителите да изтеглят приложението, за да могат да ползват определен процент отстъпка. Хората го правят, изтеглят го, регистрират се, срещу което предоставят свои лични данни. Оттам нататък те могат да бъдат профилирани, да се види какво търсят, какво не търсят, какво купуват, какво товарят количката, след това го разтоварват. И се оказва, че когато изтъркат скреч картата виртуално, тази отстъпка важи със съвсем друга продуктова гама. Например, домашни кърпи. Нещо, което няма нищо общо с изображението, което ни е завело в тази апликация. Но те са подведени. Но те са подведени и ето те вече и са загубили време, и са в този магазин, и вече са с нагласа да пазаруват. И между другото, колега ми каза пък, че има такъв прецедент за мен, защото аз си мисля, че когато потребителите са в това приложение, както и търговците ги наричат лоялни клиенти, би следвало да очакват по-скоро преференциални за тях условия, особено за нещата, които ги интересуват. А тя каза, в това приложение аз видях стока, която ми интересува, по-скъпа от тази, която виждам в електронния и в физическия магазин. Това означава, че най-вероятно търговецът недобросъвестно е забелязал, че точно този потребител следи точно тази стока, интересува го и би я закупил и това е чиста хипотеза, не е доказано, но ето едно предизвикателство към контролния орган, който може да проследи това и да установи защо за този потребител тази цена точно е по-висока именно в приложението. Това ми се струва много трудоемко като ангажимент на държавните институции да следят именно за тези потребителски нагласи и емоциите в клиента, но пък смятам, че всички ние сме ставали подвластни на
на такива злоупотреби, но такива практики. Какво ви пишат в сигналите до вас, ние потребителите? Различни са сигналите. Някой път хората се оплакват, че от недоглеждане или по друга причина са си позволили да пазаруват от място, което не е достатъчно безопасно. Било то от Facebook страница, било от сайт, който в последствие се оказва, че е регистриран в трети страни. Съответно, дори самите органи на реда, ако бъде необходима намесата и много трудно достигат до лицата, които са ги създали и оперират чрез тях. И съответно са си мислили, че закупуват маркови стоки или поне стоки, които имат съответните качества и отговарят на изискванията за безопасност. А в последствие се оказва, че или нищо не получават, или получават нещо, което няма нищо общо с изображението, което са видяли било в страницата в социална мрежа или в този сайт, който или е двойник на някакъв бранд, световен утвърден, или пък просто е много зле дори скалъпен, набързо, и хората, скролирайки сред толкова много страници, сякаш не обръщат внимание, че ако на една такава страница няма достатъчно информация, кой е търговецът, къде е базиран, какви са условията за продажба, какви са условията за връщане на стоката, за предявяване на рекламация, ако нещо не е наред. Дори сега вече има много повече изисквания по отношение на GDPR-а, на профилирането. Знаете, скоро влезе и закона за цифровите услуги, който също предявява много изисквания по отношение на тези платформи за доставка на дигитални услуги. И си мисля, че трябва да бъдем повнимателни и точно в тези периоди, когато се осъществяват много сделки, да избираме търговци, които познаваме във времето. И да не се предоверяваме. Сега моята поща от един месец насам е пълна с десетки имейли, които са тип спам, и обаче всъщност по-скоро са някакъв тип злонамерена комуникация, фишинг, който има за цел да те накара или да проследиш дадена връзка, за да може да стигне до съдържанието в твоя компютър, или пък съответно да разпространи някакъв вирус, или до твои данни, до, да речем, картата, с която плащаш, и след това да се извършат измами. В други случаи, например, може да се изпраща фактура уж, това са обикновено PDF файлове, които обаче като отворим могат да поразят устройствата ни, могат да заключат файлове или самия компютър, и съответно злонамереното лице да изиска откупи. Тоест, една покупка на коледна играчка от нерегламентиран сайт може да доведе до сериозни щети за потребителя. Има ли защитен механизъм? Казахте, че нашата държава много трудно може да изгради такъв, но няма ли някакъв международен механизъм, по който може да се случат тези неща? Поне в Европейския съюз институциите полагат много усилия за това, първо самите потребители да бъдат непрекъснато информирани за актуалните заплахи, да действат така, че да могат да осигуряват достатъчно доказателства, които да помогнат на институциите и на органите на реда да действат, когато това е възможно и се налага. Също така и самите контролни органи имат немалко механизми, по които да противодействат. Въпросът обаче е, че тук няма достатъчно ресурс, защото първо самите потребители се намират в една дигитална среда, която е необятна. Самите ние много често нямаме този предпазен механизъм да проверим дали този търговец е авторизиран да оперира на територията на Европейския съюз, т.е. поне да има свой представител за там. И съответно, излизайки от тази по-защитена среда, която е Европейската общност, и навлизайки в непознати води, рисковете са много повече, но пък това става много по-лесно, понякога и неусетно за самите потребители. Институциите обаче трябва да бъдат наистина много чувствителни и към сигналите, които получават, да не се опитват да поставят изкуствени граници между това, ние сме до тук, от там нататък са други, но някъде между нас в тази линия е никой. Защото ето сега, например, стана дума за личните данни, стана дума за изкуствения интелект, който все повече ще навлиза и в търговията, и потребителите ще стават все по-уязвими, защото те няма да знаят изобщо
това истинско изображение или не, ако търговецът не е така добър и коректен да им каже, че за създаването на това изображение, използване я или пък за това да изглежда по точно този начин, има намеса на тази технология. И аз си мисля, че институциите наистина трябва да се замислят как дори с вменените им правомощия и към момента могат да действат, защото говорейки за нелоялни търговски практики, Европейската директива за нелоялните търговски практики, ако се разсъждава малко по-релефно, трудно ще се набират доказателства, но със сигурност трябва да се върви по този път, защото по този начин се създава и съдебна практика. Почти всяко решение минава и през съдебен контрол. Обаче ние често като потребители оставаме с усещането, че тези защитни механизми не работят. Аз ще споделя на нашите зрители един пример, който, с който говорихме за вас, с вас в един друг наш разговор. Ставаше въпрос за магазин с дрехи и чанти, така една редичка с ранички, с определена цена, на която пише намаление 50%, съответно посочена цена. Отивайки на касата с въпросната раничка, се оказва, че всъщност цената съвсем не е тази, а всъщност си е нормална цена. Оправданието на продавач-консултантката, обяснението беше, че те просто не са стигнали до там, за да им сменят етикетите след кампанията, но цената струва на цената е редовна. Оттам нататък това, което направих е да се обърна към КЗП. Изпратих им снимков материал, подадох надлежен сигнал и по имейл, и по телефон. Получих отговор след две седмици, че те са направили проверка и проблем няма. А проблемът беше очевиден и със снимковия материал. Едва ли съм единствената, която е стигала до такива ситуации? Какво се случва с хората наистина, които ето търсят си правата, опитват се да намерят така пробойните в тази система, къде не работи и някак си няма заинтересованост от страна на държавните институции, контролните най-вече? Да, наистина много е трудно, когато едни търговци са оставени така, по този начин, защото когато една проверка приключи така, а всъщност очевидно има нарушение, търговецът си казва: в такъв случай аз мога да продължа да правя това, защото очевидно нищо не следва за мен. Потребителя пък от своята гледна точка си казва: ето аз направих всичко възможно, създал съм снимки, описал съм ситуацията, опитал съм дори на място да реша казуса, но не съм успял, затова търся съдействието на Комисия за защита на потребителите. Тя обаче приключва проверката с един отговор, с който ми казва: няма установено нарушение, и хората по този начин се обезкуражават. Затова си мисля, че тук също така и конкуренцията може да помогне много. Да има недоволство от страна на коректните търговци към бизнеса, който не спазва правилата. Това е един натиск, който не е малък, защото по този начин, ако ресурсите на Комисия за защита на потребителите не достигат, за да може да се извършват проверки по всяко време и навсякъде, или пък да може една проверка по сигнал да доведе до там, че да бъдат възстановени правата, които са били нарушени на потребителите, то тогава пък бизнеса може наистина да противодейства по някакви начини. Със сигурност всеки знае спецификите на своя бизнес, който развива, какви са. И съответно по този начин да покаже на некоректните, че те нямат място на този пазар, че отнемат от клиентите по некоректен начин, и самите потребители също пък със своето поведение да наказват тези некоректни търговци. Когато веднъж сме били недоволни от начина, по който се осъществила сделката, или дори от самата стока, заради това, че не е била качествена или нещо каквото и да е, просто да не се връщаме при този търговец. Всъщност глобите са между 300 и 30 хиляди лева. Колко, знаете ли всъщност колко глобени търговци има за такива нелоялни практики? Може би на годишна база или пък специално след кампания Черен петък? Има годишни доклади, които Комисията за защита на потребителите трябва да представя в Министерски съвет, в Министерство на икономиката, който е принципал на тази институция. Също така и да ги публикува на своята интернет страница. Оттам потребителите могат, гражданите, да се запознаят какви са постигнатите резултати. Това, което ми прави впечатление... Списък с некоректните търговци има ли? Би трябвало да има, защото специално тези нелоялните търговски практики, когато се докаже и влезе в сила акта, което обаче означава, че в 14-дневния срок търговецът не трябва да обжалва заповедта,
Или пък да е стигнал до съда казуса и съда да е потвърдил решението на комисията, то тогава се счита, че акта е влязъл в сила и съответно следва задължението за комисията да го публикува в специален регистър. Аз това много пъти съм апелирала този регистър да се популяризира, защото хората не могат да го търсят някъде из дебрите на целия сайт. И другото, което дава възможност Закона за защита на потребителите, когато е осъществявана нелоялна търговска практика, некоректна реклама, и това вече е доказано, Комисията за защита на потребителите да изиска от търговеца, от рекламната агенция за своя сметка, да оповестят публично какво нарушение са извършили. И тогава потребителите ще разберат, ето, този търговец е правил това и това, и той в момента е порицан. И нещо друго. Другите търговци ще си кажат, ето, тази е лоша практика, не искам утре да съм на мястото на този търговец. А самият търговец ще каже, аз по-добре да не правя така и да инвестирам пари, да измислям някакви некоректни послания, ами по-добре да си гледам честно бизнес. След толкова много примери, какво трябва да бъде правилното потребителско поведение на Черен петък, да завършим така този разговор? Набелязваме стоките, които ни трябва. Това е най-важното. Не се водим по високия процент от стъпка. Пазаруваме само от проверени търговци. Пазим всички документи, свързани с покупката. Не даваме възможност на търговците да ограничават наши права, дадени ни с закон, само защото пазаруваме от кампания за Черен петък. 14-дневния срок за връщане на стоката, за отказ от покупката, до 2 години гаранция за търговска гаранция за качеството на стоката. Това са все права, които закона ни дава и ние не трябва да се отказваме от тях, само защото пазаруваме в намаление. Може би е важно да отбележим, че има и честа практика в магазините, когато се пазарува от физически магазин, стоката да не може да бъде върната. А ако се пазарува от онлайн сайт, имаме право на връщане. Това е европейското правило, което се въведе преди няколко години. Често ли се злоупотребява и с този механизъм? Мисля, че не. По-скоро потребителите все още не могат да направят разграничението и причината защо е така, но да кажем, в физическите магазини не са длъжни да приемат обратно вече случила се покупка, но пък ако са поели предварително ангажимент за това, трябва да го спасят. Благодаря ви за този чудесен разговор и съвети, които дадохте към нашите зрители да пазаруват разумно на Черния петък. Габриела Руменова от платформата Ние потребителите. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ.